Здравейте! Сега ще ви покажа как да сваляте по-бързо от програмата за сваляне uTorrent. Сигурно от вас зная, то всъщност е много просто. Може, има две неща се правят. Първо трябва, две неща за да стане по-бързо, иначе трябва да си стеглите, влизате в нета. Аз съм с Google Chrome и мисля, че сайта беше, ще го има в описанието, www.utorrent.com и влизате в сайта, utorrent.com и ето тук, избирате си една версия. Аз мисля, че имам тази. Сваляте я и аз имам свалена, инсталирате я и ето това трябва да ви е. Ето, чакайте да го изтрия това. Ето и сега трябва да изтеглите, например, някоя игра. Влизате в, например, Zamunda. Цъкате на някаква категория, ако искате, а може и без категория. Аз цъках на забавни. И ето тук излиза някаква Christmas Wonderland 3. Цъкат на линка, след това Dolands тук. И ето аз съм с Google Chrome, ще ви изпиша ето тук отдолу. Отваряте го това. Тук къде ще ви го запише. Цъкате OK. И почва да ви се сваля. Сега ето, аз съм го натиснал тук през една секунда да им показва скоростта. Може и през 5 минути, ако е голяма играта, през 30 секунди, през 5 секунди. Или аз през една секунда, как съм ви го сложил. И сега цъкате с десен бутон на сваляща се на игра и ето тук на форсиран старт. Ето, на форсиран старт. След това пак десен бутон и ето тук на приоритет. По принцип е на нормален, но вие го сложете на висок. И ето вижте сега как е на форсиран старт, приоритет, висок. Сега играта би трябвало да се сваля по-бързо. Файлове, ето тук може да видите. Не, тук така. Това беше от мен. Надявам се да съм бил полезен. Очаквайте още уроци от мен. Здравейте! Сега ще ви покажа как да сваляте по-бързо от програмата за сваляне uTorrent. Сигурно от вас зная, то всъщност е много просто. Може, има две неща се правят. Първо трябва, две неща за да стане по-бързо, иначе трябва да си стеглите, влизате в нета. Аз съм с Google Chrome и мисля, че сайта беше, ще го има в описанието, www.utorrent.com и влизате в сайта, utorrent.com и ето тук, избирате си една версия. Аз мисля, че имам ето тази. Сваляте я и аз имам свалена, инсталирате я и ето това трябва да ви е. Ето, чакайте да го изтрия това. Ето и сега трябва да изтеглите, например, някоя игра. Влизате в, например, Zamunda. Цъкате на някаква категория, ако искате, а може и без категория. Аз цъках на забавни. И ето тук излиза някаква Christmas Wonderland 3.
цъквате на линка, след това Downloads тук и ето аз съм с Google Chrome, ще ви изпиша ето тук отдолу. Отваряте го това. Тук къде ще ви го запише. Цъкате ОК и почва да ви се сваля. Сега ето аз съм го натиснал тук през една секунда да им показва скоростта. Може и през 5 минути, ако е голяма играта, през 30 секунди, през 5 секунди или аз през една секунда как съм ви го сложил. И сега цъкате с десен бутон на сваляща се на игра и ето тук на форсиран старт. Ето на форсиран старт. След това пак десен бутон и ето тук на приоритет. По принцип е на нормален, но вие го сложете на висок. И ето вижте сега как ви на форсиран старт, приоритет, висок. Сега играта би трябвало да се сваля по-бързо. Файлове, ето тук може да видите. Не, тук така. Това беше от мен. Надявам се да съм бил полезен. Очаквайте още уроци от мен.